Здравейте! Дойде време и да пробваме тази малката глупост. Сега, нашия голям брат китайски тук ни е описал, че може да работи с 2 до 4 клетки от литий-ионна батерия за RC модели и такива щурти и така нататък. Демек тези батерии трябва да станат. Значи или го пускаме на 12 волта акумулатор, 2085 ампер часа, или го пускаме на 3 серии. Имаме две серии от литий-ионна батерия или липо за RC модели. Значи го дават такива хубави батерии да работи. Най-важното в описанието пише, че тези батерии не трябва да имат BMS, а да са свързани директно за нашия малък звер. Сега ще му навържим неговите си кабели. Няма да правим глупости. Слагаме си неговите кабели, вързваме онази батерия, която е описана, че трябва да стане. И да го видим какво ще стане. Ще гори или няма да гори. Така. Нашия голям брат не е дал всичко необходимо. Предпазни пластмаси. Като гръмне, да не ви изкара очите. Те са много важни. Ще ги ползваме днеска. Така, отвърка. Няма да ползваме. Сега нас ни трябва тия болчинца малките, да може да си вържим кабелчета. Минуса е там отгоре. Една гайка отзад. Сега тази платка с дисплейчето, нали, този контролер е хубав принцип, но мосфетите са само 6, което не е малко, но бяха хубави. Което тук е проблем. Готиното случай е, че от друга страна може да сложим още 6. Имаме 2 шини, 6 мосфета още, тази страна 6 мосфета и става убиец. Той бе. Става убиец. На теория. На практика си нямам никаква идея. Така, сега от другата страна хванем минуса. Пак него е сетта на кабел. Както казах, няма правим никакви извращения. Ползваме си, който не е пратил китайца. А за бъдеще вече 12 мосфета, малко по-сериозни, по-дебели кабели и вече става какво става? Дига до 2000 ампера, горе-долу, майския кабели. И започва да работи. Сега стягаме и входът на минуса. Така, и този е стегнат. Добре, да отивам на другата страна. Тия да не паднат да висат. Това настрани. От друга страна трябва да хванем батерията за плюса. Тук вече ще ни трябват някакви други болчета с някакви шайби, защото, както виждате, тази кабелна буква е доста по-голяма и направо може да се вкарам другата вътре. Почти. Навързах и малко кабелите, само да поразчиста малко тук, да нямаме изненади от някакви случайни такива предмети, гайки, майки, глупости. Така, сега на това трябва да му пусна плюса. Ето там. Това не мина през закълъчи опа кабел. Добре. Оп, светна. Значи, първият импулс е 0,8, интервал 0,6, вторият импулс е 0,8. Това ще го намалим, но първо да си сложим предпазните пластмаси, които пак не съм обелил. Някакви трябва да имам още и такива. Не знам къде са. Добре, слагам си копчето, то ще ни трябва. Какво направих? Добре, оставам го на 1 и 2. Така. 1 милисекунда, интервал 2 милисекунди, втори импулс
Една милисекунда. Тази пластмаса се лъска. Добре, що прави сега така? Я в тъмното. Няма ли да се вижда по-добре? Не, кой знае каква е разликата. Добре. Пускаме си тестърчето. Правим го големи цифри. Сега малко с този кабел. Така. Се опъват тия кабели, бе. Къде е минуса? И минуса. Сега. Да видим какъв ще е резултат. Опа. Резултата беше 1600 и тук всичко изпуши. Може да видите къде са пръските. Уоу. Така. Давай. Извинявам се. Гасим. Опа. Та бързо станаха нещата. Стигнахме до 1600, не че го дават 3000. Айде бе, гъсни. Да си върнем лампата. Да махнем. Мириш не изгорял. Да махнем предпазното стъкло. И супер. Значи вижда се, тук всичко е в калайчета. Такива малки топченца. Мисля, че и по стъклото имаме. Не знам дали се забелязват. Може би не. Така, първи опит, много добър, изгоря. Не се очудвам, очаквано беше. Не мога за първи път. Така, сега трябва тия да ги сваля всичките мосвети, да се сложат други и да видим те ще изгорят ли. Взел съм такива мънички пак с малки кръчета, само че друга марка, друг модел, друго. Така че, колко си го купи, ще го напишем отдолу в описанието. Ако си го купи някой, дадете вързани такива батерии с една така мъничка. Пак е липо. Тук са две по-точно. Две по 2500 на 4 волта, 4,2 волта работи. Стига до около 900 000 ампера. Прави някакви малки заварки. Но нагоре вече горим. Айде са здрави хора.